тази вечер, Господи Боже мой. Благодарим Ти за Твоята любов, Господи. Любовта Ти, която нас хората ни сплотява, независимо къде сме, независимо от цвета на кожата, Господи, езика. Благодарим Ти за тази любов, Господи. И Ти, моя Татко Небесен, за Твоето Слово, Господи, Татко. Събрани сме, Господи, както казваш Ти, двама и трима в името на Исус, да слушаме, Господи, да приемем от Тебе, Господи, за да може, Господи, наистина в това последно време, Господи, да бъдем това, което Ти искаш. Моля Те, скъпоценни святи души, моля Те да помагаш Словото и да дадеш разбиране на ума ни. В името на Исус, понеже искаме да бъдем не само слушатели, но да бъдем изпълнители на Твоето Слово, Татко. И аз вярвам, Господи, че една дума изговорена от Тебе, Боже, разкрита от Тебе, Господи, може да промени човешкия живот, Господи. Понеже Ти каза да бъде светлина и стана светлина, Господи, Татко. Отдаваме Ти цялата слава, Отче, в името на Исус Христос. Амин. Амин, амин. Спрете, ако ако обичате, спрете. Слава бъде на Господа. Днес с Божията помощ темата, в която ще разсъждаваме е Исус Христос е винаги там, където имат нужда от Него. Още веднъж. Исус Христос е винаги там, където има нужда от Него. Защото понякога съм чувал много хора, които преминават през изпитания и казват, че Бог го няма тук, че Бог му е оставил, че Бог ме е забравил. И понякога наистина човек се обезсърчава, преминайки през различни тяготи, изпитания. Обаче, сам Исус казва Словото Божие, и ето аз съм с вас през всички дни до свършека на века. Видим, че Исус обещава да бъде с нас до края на Него. Помните, когато израелтяните Бог ги изведе из Египет, тогава Той беше с тях денен като облачен стълб, вечер огнен стълб. Така че Бог е винаги до кога? До там, докато ги закара с храна с земя. Сега дума, Бог поема ангажимента върху своите деца, в момента, който ги призове, когато от при Него. Бог ги наражда, спасява ги и ги води и с тях. Сам Исус каза, аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота и никой не дохожда при Отца, освен чрез мен. Сега ще няколко пример на Словото Божие, където Исус имаше нужда от Христос и Той беше там. Помните Самарянката, вина 4 глава. Самарянката, точно когато трябваше да мине през Самария. Защо трябваше? Защото имаше една жена, която трябва да се среща с него. Затова трябваше да мине през Самария. И какво стане, че? И трябваше да мине през Самария. И така дойде в един самарийски град, наречен Сихар, близо до землището, което Яков даде да си носи. И там беше Якове кланец. И се проче уморен от пътуване си речи там на кланеца. Беше около 6 час да ходи една самарянка. Виждаме, че цялата история няма вече след нея, знаете всички. Въпросът е, че Исус знаеше, че тази жена имаше нужда от Него. И когато срещнаха двамата, знаете какво стана? Разговаряха и си обясни много доста работи, разкри се каква е тя. И тя тогава наистина повярва в Господа и после отиде разгласява славата на Господа, на всеки е там тогава. Преди това срамуваше с хората. А след това, когато позна Господа, тръгна да разглася Словото Божие. И каза, че в Самария специално доста хора повярваха в Христос поради нейното свидетелство. След това ще още един пример. Казваме отделни примери при да влезе в Словото. Имаше едни прокажени, помните, бяха 10 прокажени. Стояха там накрая и чакаха своята сетина. И когато човек е прокажен, той винаги вън от града. И представете си, при тях всеки ден отиваха техните родини близки да носят храна. И представете си каква е трагедия, всеки ден тръгва да ходи при своя близък родина и си мисли, моят роднина да ще бъде жив сега, да няма да се отшъл от земя. И всеки ден с мъка отива там при своите хора, да ги види как са. И разбира се, те там стоейки, чакат да бъдат изцелени. Но, какво случва, вижте, когато Исус минаваше покрай тях, те всички викаха, Господи, Господи, Господи. Вижте, Исус какво каза сега, вижте. В Словото Божие казва така. Лука 17 глава. Лука 17 глава. Тогава, като беше финал, така се го 10 прокажени, които като се спряха да речи, вика, Исус само ще смели за нас. И си им каза, кой искате? Като го речем, идете, покажи се свещеници и като отидаха, очистиха се. И само един се върна да му благодари. Другите 9 се отидаха по своите краища. Значи, погледнете какво говорим. Всички получиха изцеление, само един се върна да благодари. Но Исус беше на правилното място. Тези хора се нуждаеха от Исус и Той беше там. След това имаше една друга жена, една грешница, която отиде дома на Симон. Помните, когато Исус беше поканен дома на Симон. Какво направи той? Вижте. В Словото Божие казва така. Лука 7 глава. Ще прочета накратко тези истории да видите, че Исус е винаги там, когато имат нужда от Него хората. И когато човек има нужда, значи винаги може да и към Господа и Бог ще дойде при Него, няма да го остави. И тук се казва, че в дома
беше поканен до един фарисей, Исус Христос. И една жена беше грешница, значи нямаше добро име. Хората знаеха, че такава. Тя дойде при Христос. Тя не се вълнуваше кой ще каже за нея. За нея беше важно кой ще каже Христос. Тя дойде, падна, плачеше. И Исус тогава наистина каза: Симоне, аз в този дом ти даже не ме прегърна. А тази жена със сълзите си уми краката ми. И когато наистина, след като дойде при нея там, виж накрая какво стане Исус, който каза: твоята вера те спаси, иди с мир. Тази жена се нуждаеше. Фарисеите там, те бяха събрани, ама никой от тях не откликна. Никой от тях не каза: Господи, кажи го да правим, се покаяме, никой да правим, как да живеем. Никой от тях не каза така. Само тази жена имаше нужда от спасение и от покаяние. И тя разбираше кой е Христос. Разбираше при колко отива, знаеше коя е тя. Тя не се срамуваше да дойде. Хора знаеше, че е грешница. Нямаше добро име, нямаше добра репутация, но я вълнуваше какво ще направи Христос за нея. И той каза: иди си наистина. И наистина това е много важно. Когато дойдем при Господа, винаги има промяна. Никога човек не остава същия, никога не остава вече. Когато човек идва да се вярва при Господа, винаги има промяна в неговия живот. Една дължина с една прелюбодейка и една осма глава. Тая жена според закона заслужаваше смърт. В Стария Завет се казва: ако ваше го прелюбодейство, изкарайте извън града, убийте с камъни. Това казва закона. И тези фарисеи бяха там в храма при Христос и казаха: според закона тази жена трябва да бъде убита с камъни, така казва Моисей. Сега дома искат да го изпитат. Исус какво правеше? Намери се долу и пише. И казаха: ти какво казваш? Исус каза: Исус, който от вас няма грях, нека пръв да хвърли камък върху нея. Интересна работа. Кой може да каже: аз съм безгрешен при Христос? И Словото Божие казва, че всички един по един пуснаха камъчета на земята. И тогава Исус се обърна към сега: жено, къде са тези, които те обвиняват? Никой не те осъди. И тя каза, и тя отговори: никой, Господи. И се рече: нито аз се осъждам. Иди си, от сега не съгрешавай вече. Виждаме, че тук имаме Божията милост, но и вече показва път, който живее. Той не каза: аз си прощавам, продължавай по същия път. Няма такова нещо. Ако тя продължава по същия път, нека е там на другия край на града, ще убие с камъни. Но тя намери милост според това, че дойде при Господа и си прости и си показва пътя. Наистина трябва да разбере, че Бог е милостив, но Бог винаги показва и път. Защото понякога едва не хората казват: Бог е любов, Бог е добър. Ние показваме една страна на Бога. Обаче забравяме, че когато Бог се яви на Синайската планина, се оплашиха. Що? Беше грамотевици, гръмове. Казаха: Моисей, иди там, нека Бог ти говори на тебе, ние ще слушаме. Много пъти ние приемаме Бога само от добрата страна. Бог е любов, Бог е добър, Бог е милостив, Бог е състрадателен и казваме доста морални атрибути от Бога. Обаче Бог е справедлив. Има и Божий гняв. За път на греха смърт, казва Словото Божие. Значи не може човек да живее в грях и да чака Бог да бъде милостив към него. Грехът трябва да бъде изповядан и изоставен. Притчи 20:13 казва така: който крие престъплението си, няма да успее, но който изповяда и остави, ще намери милост. Това е истината. И така ще е сега. Ще дам още пример. Помните апостол Павел. Началото беше гонител на църквата. Беше завършил при Гамалиил. При Гамалиил мъдър човек, фарисей, обаче при ними гонеше църквата. И Словото Божие казва, че Савел одобряваше убийството на Стефан. И същия ден се подигна голямо гонение против църквата в Иерусалим. И всички се разпъснаха по единството и семейство. И виждаме, че Савел участваше в това гонение. Обаче, дори време, когато Господ каза: сега спре тук. Савел иска да продължава, взима писмо, да отива да гони християните по други градове за Дамаск, тръгна. И тогава точно пътя за Дамаск видя на светлина. Савел падна и каза думата чудне от небето: Савле, защо ме гониш? Савел какво направи? Савел каза: кой си ти, Господи? Кой си ти, Господи? Едва не, кой си ти? Аз мисля, че си на Господа, а реално ти ми кажеш, що ме гониш. И тогава той му каза: аз съм Исус, когото ти гониш. Тук видим, че Исус се отъждествява с църквата. И тогава, знаете, Павел изведнъж ослепя, 3 дни не може да гледа, закараха от дома на Анани. Анани му обясни всичко, положи ръка на него. В тези 3 дни апостол Павел имаше общение с Бога, лично общение. След тези 3 дни, когато апостол Павел прогледна, вече той знаеше какво става. И тогава започна да проповядва с дразновение
кой е Христос, и наистина тогава да почне да служи на Господа с още по-голяма святост и с още по-голяма чистота и ревност. Искам да ви кажа, че винаги когато Бог среща човека, винаги след това има реална промяна. И сега, Исус същия днес, вижте, той не се е променил. Евреи 13 казва така, Исус Христос е същия, че днес е веки. Същия, той не се е променил. Хората се променят, обаче Бог е същия. И нещо, което ни каза за съчение в Словото Божие. Преди да мине към... Моля? Да. Псалом 3:4 казва така. Очите на Господа са върху праведните и ушите му към техния вик. Лицето му на Господа е против ония, които вършат зло. Праведните викат и Господ ги чува. И от всички беди ги избавя. Господ е близо при ония, които са съкрушено сърце и спасява ония, които са разкаян дух. Праведните викат, Господ ги чува. Значи има принцип, който е много важен. Бог преди всичко. Бог знае всичко. Но Бог чака хората да искат към Него. Тук дявола и да без да го викат. Яна 10 казва така. Креца идва да отканне, да заколи и да погуби. А Исус каза, аз дойдох да имате живот и той е изобилен. Дявола и да без да окане никой. Погледнете. Убийства, кражби, разводи, наркомания, проституция. Какво да кажа? Всичко е това основното си грехопадението и дявола. Посети новите. Само лоши неща. Много малко хубави неща. Всичко това е плод на следствие от грехопадението. Така че на всичко това, което е на това нечестие, има един път. Има една светлина. Това е Христос. И наистина Исус каза, Исус чака да го поканим. И сега в Еремия 33 казва така. Извикай към мен и ще ти покажа велики и тайни неща, които ти не знаеш. Значи, виждаме много пъти, има много неща, които не ги разбираме. Не знаем кой как става, но Бог ни дава словото и казва, извикай към мен. В Псалом 50:15 казва така, и призивам ден напас, и аз ще избавя, и ще ме прославиш. Какво е необходимо за човека? Вижте, едно нещо, което е кратко. Покаяние и молитва. Покаяние и молитва. В Стария Завет виждаме, израелтяните бяха 430 години под робство. И примерът почнаха да викат, викаха към Господа. Господ погледна, Господ видя, Господ слезе и избави. Това е Бог, разберете ме. Когато е към Бога, непременно Бог ще дойде в нашия живот, разберете ме. Ще дойде непременно. Стига са наистина да бъдем искрени пред Господа, да викам с искрено сърце. Ще дам сега един пример на Словото Божие, където един човек имаше нужда от Господа и стоеше там на място наречено капалната Витезда. Вижте го сега, нека погледнем тази история, малко по-бисъл план. Словото Божие казва така. Ще погледнем в този човек Исус и като спасител, и като изцелител, и като съдържател на всичко това, което става по целия свят. Първо, ще прочетем Йоанна 5 глава, от 1 до 9. Поради това имаше юдейски празник и Исус влезе в Иерусалим. Значи имаше празник Пасха. Този празник още в Второзаконие, още Стария Завет мога да възстановим. Там, когато израелтяните изляха от робството от Египет, това беше празник, който трябва да честват всяка година. И те го честваха. И в Иерусалим, близо до общата порта, се намира капалната, наречена по-еврейски Витезда. Витезда значи дом на милост или дом на жалост. Това беше Витезда. Сега, обаче, ако стана там, вижте, имаше 5 предверия, нещо много голямо. Много място има за хората там, които са. Имаше причина. В тях лежаха множество болни, слепи, куци, изсъхнали, които чакаха да се раздвижи водата. Тези хора не чакаха Исус, не чакаха Бога, чакаха водата да се раздвижи. И който влезе първи, той получаваше изцеление или подобрение. Останалите чакаха следващия път, когато ще стане. И вижте сега, на фона на всичко това, дойде Христос и те не познаха Христос. Всеки чакаше водата. Много често религиозните хора не разпознават Христос около себе си. Не могат да го разпознават. Всеки казва, аз така съм научил така да вярвам, така са ми казали, аз така съм от детите си, така съм от моите родители. И понякога ни представяме пред Бога нашата вяра като е най. Ама Исус си между нас. Той казва, не така, искам да вярваш в мене истински. И тук сега оставище. Те чакаха с жива водата. Защото от време на време ангел слизаше от капалнята и размъташе водата, а който първ влизаше след развиждането на водата, оздравяваше от която болест и да беше болен. Представете си там много хора. И всеки гледа на другия с злоба. Защо? Защото може да го изпревари. На състезание всеки се да бъде пръв. И представете си, всеки гледа към водата. Исус минава покрай тях. Те не го забелязват. Религията не забелязва Христос след ветима. Религията само говори за правила
и какво да правим, наистина, само какви неща да вършим. Но Христос каза, ела при мен. Ела при мен, аз ще изцеля. И сега този човек какво направи сега? Исус там имаше един човек, болен от 38 години. Представете си, за 38 години, представете си колко пъти ходи там. Сигурно бяха карали много пъти. Карат го, да стане нещо, да стане и се надява, че нещо ще стане. Религията не може да е свобода. Религията може само да говори за Бога, обаче реално свободата идва от Христос. И кои са, нека да беше познатка сега. Исус като видя да лежи и означа от дълго време вече боледува, каза му, искаш ли да оздравееш? И аз имам въпрос. Искаш да оздравееш? Какво му казва той сега? Болният му отговори, Господине, нямам човек да ме пусне в капаната, когато се раздвижи водата, но докато дойде и аз, друг се за преди мене. Той казва, много пъти е опитвал да писа там, ама не се получава. Винаги някой преди него влизал там, във водата. И на часа Исус му каза, стани, вдигни постелката си и ходи. И на часа човекът оздравя, вдигна постелката си и започна да ходи, а той да имаше събота. Слава да бъде Господа. Сега ще погледнем малко по-близко в този момент. Сега, това беше един празник. Обаче за едни хора беше празник, за други беше хора ден на очакване. И днес е така, вижте, живота в света, виждаме, за едни хора днес е добър ден, за други хора не е много добър ден, когато имат болни, страдащи, изпитания. Понякога виждаме, може би 10 човека, всеки си има свой път, който трябва да върви. Всеки си носи кръста. Един му е весело, други му се плаче. Обаче въпросът е, че без значение в какво състояние се имаш, изход е само Христос. Обади се на Господа, потърси Господа и той е този, който ще даде мир и спокойствие. И сега, тези хора стояха там. И Словото Божие, тук не се покаже, че Исус е лекар над лекарите. Той каза, стани и ходи. Ама нямаше колебание. Ама сега ще стане, сега няма стане. Когато Исус ще каже, той веднага става. И какво ставище? Словото Божие каза, изпращам Словото си и това изцелява. Самото Слово. Сега в Соломон каза така в 147. Изцелява съкрушени сърце и прибързва раните им. Значи, виждаме тук Словото Божие каже, изпраща. Помните, има много сигурно в Словото Божие, има много случаи, когато идват при Христос. Един баща каза, моята ща умира. Другия каза, сотника, мой слуга умира. Така че, и тогава той само казва дума и ти бяха изцелени. Виждаме силата, която има нашия Бог. Той казва дума, неща се променят. Така че, във всяка една ситуация, във всеки един проблем, без значение къде се мреш, без значение през какво преминаваш, в него е изцелението. В него е отговора на всяка една нужда. В него, абсолютно. Без значение през какво преминаваш. Само към Бога извикай и той е този, който ще даде изходния път. Слава да бъде Господи. Защо? Ще към тези неща. Вие така, че в Христос има цялата пълнота на Бога. Той е Бог. Сега много пъти те виждаха казаха, това не е ли Йосифовия син? Не са ли там братите и сестрите му? Те гледаха него като човек. Обаче той каза, виж какво каза себе сега. В Колосяни апостол Павел каза за Христос. В Колосяни 2:9-10 каза така. Защото в него обитава всичката пълнота на Бога. И вие имате пълнотата в него, който е глава на всяко началство и власт. Слава да бъде Господа. Сега, тук въпрос е, искаш ли да здравееш? И аз мога да кажа, искаш ли да има отговор на твоята молитва? Искаш ли да бъдеш свободен? Искаш да бъдеш изцелен? Искаш да бъдеш спасен? Отговор на всички въпроси е само една Исус. Исус Христос. Той е който спасява, той е който изцелява, той е този, който освобождава, той е този, който дава надежда, той е този, който дава вечен живот. Вижте, в Йоанна 8:32 каза така. Ако познаете истината и ще познаете истината, и истината ще ви направи свободни. А Йоанна 8:36 каза така. И ако Синът те освободи, ще бъдете наистина свободни. Слава да бъде Господа. В Исаия 57 глава 15 се каза така, че Бог обитава вечността, но ще там, където има съкрушено сърце и разкаян дух. Значи виждам, че Бог наистина винаги идва там, където хората осъзнават своите нужди от Него, викат към Него и Той да при тях. И това е много важно да разберем. Сега, коя е Божия, много пъти са питали хората, коя е Божията воля за самия човек, всеки един човек. Понякога хората казват, някой, нали, Бог е промислил нещо хубаво, друг не е толкова хубаво. Вижте, ще ви кажа сега, когато Бог е в този живот, имаш винаги една надежда. И надежда, това е живот надежда, защото сам Той е жив. Нашата надежда, че ние ще бъдем при Него, ще бъдем в небето. Това е, вижте, самия Господ казва Словото Божие, иначе не е стрела. От дома на отца ми има много обиталища.
и аз съм да приготвя място. И като правя място, ще да взема там, където съм аз, да бъдете и вие. Слава да бъде на Господа. И сега, в Еремия 17 глава, 5-7 стих. Сега тук Словото Божие каза да не опаваме на човеци. И каза, проклет, който опава на човеци. Този човек чакаше някой човек да го вкара там в водата. Обаче Исус му каза, искаш да бъдеш изцелен. И каза така каза Господ, проклет да бъде онзи, който се опава на човека, който прави плътта своя мишца и чието сърце се отдалечава от Господа. Опава на човека, той ще помогне, той ще прави това, което има. Да, какво ще бъде човек? Човек не може да спаси, човек не може да изцели. Този, който спасява, този, който изцелява, този, който освобождава е само той. Господ Исус Христос. И после така, благословен да бъде онзи човек, който се опава на Господа и чието опование е Господ. Защото той ще бъде като дърво, населено при вода, което се разпростира корените си при потока и няма се бои, когато настане пек, но листата му ще се зеленеят и не ще има грижа в годината на суша, не ще престане да дава плод. Слава да бъде на Господ. Виждаме ли сега, Бог дава едно обещание, когато сме с Него, когато сме в Него, той е този, който наистина ще помни във време на нужда. Сега, какво направи Христос? Казвам, стани и ходи. Стани и ходи. Той не пита, имаш ли вяра, нямаш ли вяра, ти вярваш в мен? Не. Той се обърна към Него и се спогледа нуждата и му отговори според нуждата, която имаше. Сега понякога ни решаваме този такъв, правим, решаваме за човека дали има вяра, дали няма вяра, дали да се молим, дали да се молим. Словото Божие казва, молете се, един за въздравейте. Още повече от хората в този свят, които не познават Господа, да се молим за тях, да познаят Бога, да бъдат спасени. Сега, Стани каза един поселка за Никодим. Ще дам още колко стига в Словото Божие, още няколко места, където Бог се прославя. Матей 9 глава, от 1 до 6 казва така, Матей 9 глава. Ще четете си за насърчение, че питаше през ко преминаваш. Той е същия и днес. Той не се е променил. И така за така. Тогава днес при Христос един паралитик, сложен на постелка. И като видя вярата им, рече паралитика, дърде синко, прощават си греховете. И ето някои от треничите си казаха, този богохулства. Винаги ще има хора около нас, които ще кажат, не е така не става, не е, че става. Ама вижте, важно е, като се каза преди малко, важно е какво каза Бог. Когато Бог ти дава мъдрост и те води, няма да кой ще каже за тебе отстрани. Това няма никакво значение. От значение е този, който ти е казал от небето, който ти говори, ти да бъдеш покорен на него. Защото ти си него слуга. И каза така. И той каза, защо мислите така с сърцата си? Кой е първи да каже, прощава си греховете или стани и ходи? Да запознае човешкия си има власт на земята. Каза, стани, дигни поселката си и иди до дома си. И той ще стане и отиде до дома си. Виждаме много идентични случаи, когато Исус Христос изцеляваше. И ако четем Словото Божие, в Йоан последния се казва така, че Исус направи множество чудеса и знамения. И ако бяха написани всички, наверно каза, книгите прочитат да сметна на силата. Така че той е същия и днес. Без значение какъв е проблема. Дали е болест, дали е страдание, дали е немощ, дали е изпитание, дали някаква трудно страдание. Това няма никакво значение. Словото Божие каза, винаги да идем към него. В Псалом 50-15, един заден стих каза така. Призной един напас и аз ще избавя и че не прославиш. Значи, даже това, което е трудно за нас, то отново е до нас. Слава да бъде Господа. Сега, какво направиха идеите? Вижте, ти имаш хора, които наблюдаваха Христос. Какво казаха те? Вижте, вижте, така много интересно. Зато идеите казаха на изцеление, събота е и не ти е позволено да дигнеш поселката си. Религията винаги ще става против истината, разбирате ме. Когато едни хора са религиозни, те винаги ще стават срещу нас истински вярващи. Винаги, абсолютно, не очаквай. Не очаквам, ще добре тях. Религията, западна религия, това е религията. Доби с камъни, но благодатта и именно прошка. И тогава той ме отговори, а онзи, който ме изцели, той ме рече, дигни поселка си и ходи. Попитаха, кой човек ти рече? Дигни поселка си и ходи. А синът не знаеше кой е, защото Исус беше се изпълзал оттам. Та имаше множество народ на това място. И по-после Исус го намери в храма и му рече, ето, ти си здрав, не се грешавай вече, да не бидете да спорите нещо по-лошо. Човекът отиде да истина ждиете, че си който го изцели. Виждаме, изцеленият отиде в храма. Защо отиде в храма? Благодаря на Бога. Сега да кажа, че важно е, когато получиш от Бога, да имаш сърце да звъниш при Бога да му благодариш. И бяха при малко прокажените. Бяха изчистени, само не се върна да благодаря на Господа. Дете забрава, че Бог е този, който наистина държи. Този, който е получил нещо от него, да каже, татко, благодаря ти. Благодаря ти за това, което направи в моя живот. Благодаря, че ме изцелим.
богатите семейства, богатите семейства. Вижте колко много ще е в нашия живот, всеки ден, който Бог ни дава. Така че, добре е да имаме винаги благодарност. Сега те казаха, събота е. Събота е, те веднага противопоставяха закона. Сега, искам да кажа някои неща за закона. В Римляните 20 казва, че нито една човешка твар няма да се оправдае по дела искане чрез закона. Няма такъв човек, който да каже, аз ще пазя закона и ще стана свят. Няма. Закона само като огледало показва, че е грешник. Закон не се прави по-добър. Закон изявява греха. Обаче в Яна едно семейска така. Законът беше чрез Моисей, а благодатта и истината дойдоха чрез Христос. Така че чрез закона Бог ни показва кои сме ние, но идва време, когато идваш при Христос и Той каза, аз да обичам такъв си. Аз ще умря с тебе. Ще дам живот за тебе, да имаш живот ти. И това е много важно сега. И важно е наистина винаги да знаем, че Бог е този, който наистина да приема такива, като сме. И идвайки при Бога вече полека, Той ни променя и ни прави все повече Христоподобни. И важното е, когато останем християни, не се срамуваме. Вижте сега, този човек не взема и сцената и да отиде вкъщи, каже, аз вече се сирих, вече се седна вкъщи, без никой да знае какво става с мен. Той отиде в храма, хората го видяха. Искам да ви кажа, че този, който е поял Господа, трябва да продължава да следва Господа и да бъде в Божия дом с Господа, става да бъде на Господа. И вижте сега, в Яна 8:11, когато тази жена, която бе с камъни, и тогава наистина те си отидаха и той показа милост към нея. Но и каза нещо чудесно да ми каза така. Никой не те осъди и тя рече, никой Господи. Нито аз също каза, иди си не се грешавай вече. Значи се ми каже, че когато човек получи от Господа спасение, изцеление, нещо, снабдяване на неговите нужди, винаги тя знаеше, Бог е добър, Бог е милостив, но Бог иска ние да променим нашия начин на живот. Понякога в живота ни същите неща, които поради следствие от нашия живот, който живеем. Понякога живеем в грях, допускаме грях и Словото Божие каза, наистина, когато посрещаш, ще жениш, за жалост. Това е истината. Никой не трябва да правим компромис с греха. Напротив, трябва винаги да се борим с греха, да може Исус Христос наистина да бъде винаги с нас. И целта на християна е да бъде сол и светлина след този свят, който живее. И това е много важно да го съзнаем. Не се срамуваме, че сме християни. Ще кажа, защо преди време имах една позната, бяхме в църква заедно, бяхме в една църква в 50 църква Варна. И те беше учи за лаборантка, за аптекарка, извинявайте. И в един миг, когато завърши училището, стана аптекарка. И не викам, искам да видя къде да учиш. Те каза, съкъм, никой не знае, че съм християнка. Може да ще казвам, не каза никой, защо бе? Не искам как да знаят, да не го подиграват. Добре. И знаете, мина доста време, това момиче страда една църква. Видяха се след много време. Беше се омъжила, имаше 2 деца, но верата вече беше на никъде. Вижте, разберете ме. Ако трябва някой от него срамува, то по-скоро би трябвало Христос да срамува от нас по нашия живот, а не ние от него. И това е много важно. Не трябва да допускаме неудобство, срама да става в нашия живот. Напротив, трябва да знаем, че Исус е този, който даде себе за нас. И нещо, което е важно. Исус е винаги там, където е нужда от него. Исус знае положението на всеки от нас. Вижте, понякога ни си казваме, откъде ще познавам Господ, какво става в мене. Исус познава всички, вижте. Исус вижда всичко, познава всички. И в Яна каза така, защото той нямаше нужда да му свидетелства някой за човека. Поне сам той знаеше какво има в човека. Слава да бъде на Господа. И сега съм така още не си да завърша. Важното е истина да знаем, че този, който може да спаси, този, който може да изцели, не е човека. Много пъти сега хората тръгват, този човек има дарба изцеление и понякога, да, наистина има хора такива дарби. Има хора, които имат дарби, обаче никога не дейте отдава слава на човека. Библията казва, че Бог не ще даде слава цял друг. Цялата слава принадлежи само на Бога. Бог употребява хората, дава дарби на хората, слава да бъде на Господа, но като цяло славата принадлежи само на Него. И зато и Словото Божие каза, писае, към мене погнете и спасение бъдете всички земни краища. Всичко от Него. И спасението, и изцелението, и снабдяването, всичко от Него. Ще дам ви пример, знаете, в миналия век има един пастор Смит Угъсворт. Той е бил много добър, много силен брат, имал дарби. Имал дарби възкресяване на мъртъвци. И на 3 пъти е върнал жена си от мърт. На 3 пъти. Жена била умрела, той се моли, те се връща от смърт. 3 пъти. Даже 3 път каза, Смит, защо му върна?
беше ми толкова хубаво там. И той каза, искам да бъдеш с мене. И той същия брат има много силна дарба. И не събират от цял свят всички тези хора с силни дарби. И събират се тогава и всеки казва каква дарба има и как Бог го употребява. И всеки един по един си казва дарбата. И по една става един, той е много горделив бил. И казал така, аз имам така дарба аз. И започна да казва, аз целият свят казва, виж как взети ми каза, целият свят, пикат навсякъде. И тогава един брат казал, братко, целият свят каза, подзете на Христос, не по той взе. И този човек на другия ден получава инфаркт и умира на количка стол. Бог поругаем не бива. Бог каза, не ще дам става се на друг. Така че нашата работа е като християни. Да изявяме Христос, да показваме Христос, да следваме Христос и да бъдем с Него. Това е важно. Никой не трябва да допускаме. Сега, много е важно, ще кажам тези неща. Исус Христос е винаги там, където трябва да бъде. Въпросът е и ние да бъдем там, където е Той. Да не допускаме греха, трудности, изпитания, да не отдалечават от Бога. Защото понякога дойдат трудности, дойдат страдания, дойдат изпитания, болести, понякога човек започва да залута. Къде е Бог? Що Бог не ме изцелява? Що Бог сега това не прави? Дявол точно така атакува хората. Но, когато човек е познал Господа, не трябва да допуска нищо. Напротив, Господи, Ти знаеш всичко. Всичко е в Твоите ръце. Когато си решил, как си така, нека така да бъде. Помните Исус Христос се моли в Гефсимания. Кой каза, Отче, ако е възможно, тъчеш нека от мене. Бог мълчи. И тогава каза, не е моята воля, а Твоята воля да бъде. Много важно всяка една молитва. Накрая зачем така, не е моята воля, а Твоята воля да бъде. Нека Бог да нам благослови. Нека останем с това слово в сърцата си. Да знаем, че Исус Христос е навсякъде, където имат нужда от Него. Не го забравяйте това нещо. Нека Бог да благослови. Сестра,